ти кажи ми, защо има зло? Защо хората се мразят и ги боли? Господ предвидял е всичко в словото си. Любовта изчезва си не днес от всички души. Надявай се, сине, ти на Бога, вдигни глава и гледай само Него. Никога не се обесърчавай, Бог е верен, вярвай, сине, вярвай. Надявай се, сине, ти на Бога, вдигни глава и гледай само Него. Никога не се обесърчавай, Бог е верен, вярвай, сине, вярвай. Мамо, ти кажи ми, защо има зло? Защо хората се мразят и ги боли? Господ предвидял е всичко в словото си. Моето сърце
святи душе, ти каза, че идваш пак за мен, пак за мен. Знам, че нещо голямо за мен, аз вярвам, аз вярвам. Святи душе, ти каза, че идваш пак за мен, пак за мен. Знам, че нещо голямо за мен, аз вярвам, аз вярвам. Обичаш ме твърде много, ти Исус. Присъствието ти ме кара по-близо до теб. Нуждая се от твоето присъствие. Ти правиш всичко в мен да те обича. Обичаш ме твърде много, ти Исус. Присъствието ти ме кара по-близо до теб. Нуждая се от твоето присъствие. Ще чакам за царя в моето сърце.
Дъщерята е душата на бащата. Щастливия дядо, дядо Митков, поздрави за малкия принц, за малкия Митков, поздрави за фамилията, за най-щастливия татко и за най-щастливата майка специално! Сърпотато личи нела, сърмаша на специално за малкия принц, за неговите родители, за най-щастливия дядо и за най-щастливата баба специално! За най-щастливите
моите баби, специално поздрави от бате Михо за фамилията. Бави на дансинга от Кака Живка, поздрави! Продължаваме специално за фамилията. Поздрави много специално от Буранага, много специално от шефа на фамилията. Поздрави от най-щастливата баба, много специално за най-красивите внуци, за двамата митковци, много специално за бабата, за дядото, за майката, за бащата и фамилията специално. Айде Буранага, кючека държава специално! Дядото Данчо, поздрави много специално за фамилията, за двамата принцови, за таткото, за майката, за фамилията, за най-щастливия дядо и за малкия Митко и за големия специално. От най-щастливия дядо поздрави за фамилията и за най-щастливия татко, за Ицето, Яшаме Ице. Вашите проблеми и моите пари никога не слушат. Адиос! От дядо Лазар още парички поздрави за фамилията, за двамата принцове, за най-щастливия татко, за майката и фамилия специално! И за най-щастливите баби на дансинга! Оригинално перфектно! Тарикат се раждаш, ай, бейби.
специално от дядо Митко, поздрави много специално за двамата принцове, за двамата митковци, поздрави за най-готините снахнички и поздрави много специално за малкия Илан. Много специални поздрави за фамилията с ключека Мики Маус оригинално. И за студио Роско 4К, най-доброто студио, само за ценители. Специално за двамата принцове, за двамата митковци, поздрави за малкия Йоанчо и за фамилията специално! Поздрави много специално за двамата принцове, за принц Йоан, за принц Митко. Поздрави много специално за фамилията. Yeah.
Рубан, Рубан, много специални подаръци за малкия Фрид, за малкия Митко, куп маркови костюмчета. Да живе здрава мамата, един комплекче да го завиват през нощта, когато е студенишко, много подаръци. Да живе здрава мамата. Господ да го благослови, да расте под неговата Божия ръка, много специално. Айде, диджей! Плюс една оригинална кошара от баба Рума, да е жива и здрава, много сладки целувки. Господ да благослови малкия принц. Оригинално продължаваме за шефката, специално! Само за мамата и за вуличето, за Кънчо и за цялата компания, за сватовете, оригинално! За най-простоя вуличо! Айде Кънчо, още една паричка, обаче Митко! За баба Мича, за баба Руба, за цялата фамилия специално! И от кака Пепа! За най-красивото, за най-готиното семейство поздрави много специално, най-вече за най-красивия принц Митко специално! Айде, шефке! Ти си! Още една паричка за фамилията, най-вече за малкия принц, за най-щастливата майка и за най-щастливия баща специално от Кънчо Вуйчето специално. Направете път на шефката, шефката, и учете се на шефката, шефката, как се мади, пощо пакът. Принц, 150 лева шезлонг дистанционно, разбира се, управлява се с дистанционно управление, майката може да спи и да се клати детето, плюс костюмчета, подаръци много специално от бабата, само за малкия принц Митко, да е жив и здрав и много благословен. Така продължаваме специално за Кънчо и за фамилията, брат ми. Следващото музикално изпълнение. Дай газ! Yeah! Yeah!
поздрави от Кърчо, най-съсливия Войсов, много специално за баба Мича, поздрави за фамилията, много специално, оригинално, най-вече за малкия принц, за Митко специално! Запази ми този сладък ми. Ще щитна тук и там. На сагате ще пивам и няма да питам защо. Yes, yes, yes. Испаньола, бейби, ти паса, амиго. Обре, дозе стас, дозе стас. Назад, назад, назад. Come on, come on, come on. Let's go, let's go. Yes, yes. Една люлка от 100 лева и куп подаръци да е жива и здрава бабата, специално за малкия принц Митко. И така да ги продължаваме с следващото музикално изпълнение, много специално за Леля Пепа, за най-щастивата майка, за баба Мича, за баба Руба и компания специално. Точно така. Не важно кой скарва парите, важно е кой ги разпределя. За шефката, шефката. Опа! Мичи от Брестовица, така тя е на море, но както гледате подобаващо, подаръка е тук, една люлка за хранилка, за всичко става 3 в 1, да е жива и здрава и тя, Брестовица, нали така? Така, продължаваме специално за Брестовица, за бабата и фамилията специално! Важно кой скарва парите, важно е кой ги разпределя! За шефката, шефката! Специално за фамилията, за малкия принц, за неговите прекрасни родители, за бабата, за дядото и фамилия. И за Кънчо, много специално за най-щастливия Войчо. От Кънчо, много специално за Леля Пепа и компания фамилия специално! Поздрави много специално!
цялата компания, за най-щастливия татко, за най-щастливата майка, за най-щастливите баби и за дядо Митко специално! Живка подарява една чисто нова количка с бандерол, много специално и куп подаръци за малкия принц, за малкия Митко, като му го желава много здраве и щастие, Господ да го благослови, да расте под Божията благодат и Божията ръка да го закриля. Така продължаваме специално за Лелята. Паричка от баба Фирдес за най-щастливата баба, за фамилията. Ако обича Сашко да дойде тук на дансинга, Сашко. За фамилията много специално поздрави за кака жива, за най-щастливата Леля, за най-щастливата баба. И за най-красивото бебе много специално за принц Митко. Още парички от Сашко. За принц Митко, за бабата, за дядото, за майката, за бащата и за фамилията специално! Още една паричка от баба Фирдес, много специално! За най-красивото време поздрави също така за фамилията специално! За румето, за фамилията, за бабата, за дядото, още парички за фамилията, най-вече за малкия принц Митко специално!
малкия принц, за малкия Митко, много специално. Връщаме Луйчо, кардинално. Дядото все така да даряват. Така, поздрави специално за тях. Продължаваме с следващия музикален поздрав, диджей. Много специално за баба Лена и парична сума 100 лева. Плюс една златна гривничка. Така, Чичо Дончо и неговата съпруга. Още една златна гривна към колекцията на малкия принц Митко и куп подаръци пристигат от Леля Ани, много специално. Е, някакъв мукен опера. Давай, диджей! Дай! Снахички много специално и за двамата братя, за шампионите специално. Добре от шефката! За Анито и за етърпичката много специално. За двете стратички поздрави от Бата Регата. We'll be right back.
по-специално за двамата братя, за най-красивия принц Митко, за неговите родители, за най-готините снахички, за бабата, за дядото и фамилията специално. Още една паричка от най-красивия дядо за двамата братя и фамилия специално. За баба Елена, за прабабата, много специално един бабен оригинален кипчек, много специално.
фамилия специално. Зафитка и Руба. Зафитка и Руба специално. Много специално от Пате Михо. И продължаваме Кючека Поничка. Разбира се, поздрави от Пате Михо за фамилията много специално. Руба, поздрави много специално за малкия принц, за малкия Митко, поздрави за неговите прекрасни родители, поздрави за бабите, за дядо Митко и компания специално! Yes!
Поздрави за Леля, жива за Леля Руба и за цялата играеща компания, много специално от Бате Михо. Яко да играе! Чучека Гоце Делчев, много специално! От Бате Михо за фамилията! И за Тони Банята! Диджей! Хо! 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 Айде, Тони! Фамилията за малкия принц, за най-съчувите бали и за най-новата статичка специално от Бабик Стоянчо. От Бабик Стоянчо още една фамилия за фамилията да продължаваме оригинално. Специално от Бате Михо за цялата играща компания, най-вече за малкия принц, за неговите прекрасни родители, за най-щастливите баби и за дядо Митко специално! Музика, пещера,
поздрави от Данчо много специално, ако обича Ани да поведе хорото много специално и за цялата играеща компания. Айде, Ани! Поздравите за Ани, за водачката, поздрави много специално за фамилията, поздрави за най-щастливата майка и компания специално! Çoktur, ölme kal bezi, ailem gidiyor.
поздрави от Дизи Стоянчо за кумицата, специално за водачката на Ваня, за Анито! Кажа на кумиците! Поздрави много специално. Специално за водачката на Лая, за най-щастливата майка и за кумичката специално. Специално за най-щастливата майка, много специално. Ай, мама,
Очаквайте Митко, поздрави за най-готините стъхнички, специално за най-готините майки! Оригинално! За най-прекрасната дистеря, много специално казва Кака Руба, оригинално за фамилията, специално! Оригинално, перфектно, ненормално, уникално! И от Батко ми Ангел, поздрави много специално за фамилията, за най-щастливата майка, за най-щастливия татко, за най-щастливите баби и компания! Дядо Данчо подарява 250 лева парична сума на малкия принц, да е жива и здрава. Специално за бабата, за баба Ани и за дядо Данчо специално. Още една паричка от бате Ангел, летящия холандец, много специално. За най-щастливата майка и фамилия специално. Стоян машината, поздрави много специално за най-щастливата майка, за малкия принц Митко, за неговите прекрасни родители и за цялата фамилия специално! Митко, поздрави за най-готините снахички специално и за цялата оригинална фамилия на Дансинга. От бате Ангел още поздрави за играещите на Дансинга, най-вече за най-щастливите родители, за Ицето и за неговата принцеса специално. Поздрави отново от бати Митко, поздрави за най-готините снахички, за... Аре,
време, корекция, поздрави много специално за най-щастливата баба. А поздравите са от Бате Митко специално! За най-състивата баба, за баба Руба, поздрави за най-готините знакички и фамилия специално! Thank you.
Специално за неговата принцеса, за принцеса Синда, специално! Айде, сестри! Я сваме диджей! Продължаваме много специално за Кака Живка, поздрави много специално за нейната снагичка, а те поздравлява цялата оригинална компания много специално със следващото музикално изпълнение. Аре Кака Жива, ти си!
Пожелани от Матера Сенчо, много специално за малкия принц, за малкия Митко, поздрави за фамилията, за най-щастливия дядо, за бабите. И за красотата Вероника, за малката принцеса специално. Пожелание на Бати Михо, специално за дядо Данчо, едно кандрово изпълнение майсторско, много специално! И за баба Айди, много специално! Още една пара от Данчо, за най-готиния дядо, за дядо Данчо, специално! От Бати Михо, още една пара за дядо Данчо, специално за братчадото! Я
Данчо, от баба Ани още една паричка за дядо Данчо. От кака жива за дядо Данчо специално! От баба Руба, само за бате Данчо, за най-щастливия дядо, за това дядото и за баба Ани специално! За Боранага! Загата на фамилия фашисти специално! Я ще набара пристига, кишека да продължава. Я ще Данчо. От баба Елена още една пара за пра дядото специално. От бате Данчо още парички. От бате Данчо поздрави много специално за най-щастивия дядо. За Боранага специално! За дядо Ангел от летящия холандец. Само за пра дядото. За дядо Данчо и за баба Ани специално. И от баба Фиртес много специално. За баба Ани и за дядо Данчо специално. За фашиста много специално, за бате Данчо. От баба Фирде специално, за фашиста. Thank you.
поздрави за кака жива много специално. За кака жива много специално продължаваме с поздравите от Бате Митко.
Ваги за чадра играеш на компания специално. Много специално. Добре ви ушава. Готови от най-състивия дядо Митко за мъжката компания специално. Е, е! Thank you.
някой да продължава. Стигат от бате Михо, от бате Михо, много специално за бабата, едно бавно хоро. Само за баба Руба, много специално поздрави от бате Михо и от бате Михо. Oh,
Ари, продължаваме с едно криво хоро диджи, много специално. Трябва ми да джеймото да си вземе мястото. Дай! И от най-щастивия дядо, бате Мутъл, поздрави за Златинка да продължава хората оригинално.
Алексето. От мен и от DJ Стоянчо, много специално за тебе и за двамата ти сина, брат. Една специална песен, поръчкова специално за вас от начало, DJ. Точно така. Сади клам, теорел тумен ханаски. Така, повича Сашо да дойде на дансинга, цялата компания тук на дансинга, момчета. Цялата компания. Асен, Ангел Машината, Асенчо, Михо да запоя тук на дансинга. Двамата братя много специално. За най-готиня, за най-добрия баща казва бате Данко, за шефа много специално, за бате Митко. От кака жива поздрави за бате Митко. Батко, за манекена много специално. От Асията още една паричка само за бате Митко. От прадядото Данчо много специално за цялата компания, най-вече за бате Митко и за двамата братя специално. От баба Елена поздрави за бате Митко и компания. От бате Данчо още една паричка за бате Митко и компания, най-вече за двамата братя специално. За шефа на Германия, оригинално се продължава. И от бате Данчо поздравим много специално, от бате Белчо, за бате Митко и за двамата братя специално. От баба Фирде специално, за бате Митко и за двамата братя специално. И от Ангел Машината поздрави за бате Митко и за двамата братя, поздрава се връща с краката надолу, диджей. Много специално за бате Митко и за двамата братя. От Асен Машината много специално. От най-състивия Вуйчо Кънчо поздрави за бате Митко, за Берлинската стена и за двамата братя специално. От Сашко още една паричка за най-щастивия Вуйчо, за бате Митко и компания специално. Марниле ме бала, ме чаба.
финално продължава. Яша! Вуйчо специално! Музика диджей! От Асенчо, много специални поздрави за бате Митко, за двамата братя, за Ангел Машината, за бате Михо и за цялата изрежда компания. Специално една песничка по желание. Яша! Германица пристига една зарийска много специално за бате Митко, за Данчо, за Ичето, за цялата оригинална фамилия продължава. Оригинално! Бате Михо, за бате Митко и компанията му специално.
последен кичек, много специално за цялата играеща компания. Поздрави отново от Бате Михо, за цялата компания специално! Танчо много специално за цялата фамилия и още една пара пристигам много специално. Сарите фамилияки, нека тогава са сте, айде кръцкия кючек да продължава. Айде камериста, чакаме те! Реша! Браво, момчета!